Това е 1 лев, а това 1 евро. Идентични монети, професоре, но с различна финансова стойност. А вие казвате, че за България левът е по-добър вариант. Защо? Всъщност, двете валути имат еднаква стойност в момента. Левът се равнява нагоре-долу половин евро. Левът е клонинг на еврото с валутния борд, също толкова добър, колкото еврото е по отношение на номиналната стойност. Но всъщност, системата на валутния борд е по-добра и левът е по-добър, защото валутният борд налага твърдо бюджетно ограничение на фискалните власти в България. Те не могат да вземат пари от Централната банка. Това е твърдо бюджетно ограничение. Ето защо от 1997 година насам се представя чудесно от фискална гледна точка. България е сред лидерите в Европейския съюз с нисък дефицит, съотношението държавен дълг брутен вътрешен продукт е ниско. Това е едно предимство. Нямате проблема на Гърция. Помните ли Гърция? Те преминаха през огромен фискален проблем. Същото вероятно ще се случи в България, ако приемете еврото. Второ, две неща свързани с суверенитет. В момента с валутния борд и лева България има суверенитет над паричната си система. Тоест, ако нещо лошо се случи с еврото, България може да смени резервната валута на щатски долар или злато, или друга по-висша такава. Вторият аспект на суверенитета е, че сега резервите на лева се пазят в България, контролират се от българите. Ако влезете в еврото, ще трябва да изпратите огромни суми от резервите си във Франкфурт и ще се контролират частично от Европейския съюз и Европейската централна банка. При това, където бях държавен съветник, част от правителството, както в България разработих валутния борд на Литва, те приеха еврото. За да го направят, трябваше да изпратят 550 милиона евро резерви във Франкфурт. Това е въпрос на суверенитет. Трето, превъзходството на системата, погледнете Хонг-Конг и валутният им борд. 6 месеца имат размерици и проблеми, а хонконгският долар е останал клонинг на щатския долар. Напълно стабилен, нищо не се е случило. Никога не е имало провал на валутен борд. Добре, но да си представим, че валутният борд е дете. Не е ли крайно време това дете да порасне и да си проправи път като зрял европейски гражданин под европейски контрол, което би било добро за държава като България? Не, това е ужасна идея. Да ви припомня Гърция. Мислите, че е прекрасна идея? Само вижте какво стана там. Според мен, валутният борд трябва да се запази. Той не е дете. Той е великан с огромна сила. Никой великан не се е провалил. И второ, системата е свършила чудесна работа при различни кризи, включително кризата на руската рубла, голямата рецесия, гръцката криза. Много добре оцеля през всички тези моменти, дори и при срива на КТБ и скандала в България. Валутният борд се справи чудесно. Ето какво да направите. Вземате валутния борд и, както неотдавна писахме с професор Танев, го разширявате да обхване и банковата система. Банковата система ще бъде непоклатима като лева и валутния борд. Ще имате най-модерната система. Забравете за европейските регламенти и бюрократи, които погазват всичко. Не се справят много добре. Не се славят с добра история. Само погледнете Гърция. Но все още не ви разбирам, професоре. Левът е вързан за еврото. Какъв тогава е проблема да преминем към по-ценната валута? Това ще доведе до по-обхватен европейски надзор над финансовата система, избягвайки подобни инциденти, като КТБ. Проблемът с КТБ, ако разширите принципа на валутния борд, е в банковата система, както сме предложили с професор Танев. Това ще го реши. Пак казвам, помнете Гърция. Ако наистина е толкова добър европейски надзор. Какво стана в Гърция? Съседна страна, много подобна балканска държава с подобни на българските поведения и култура. Погледнете на там. Красотата на валутния борд е, че можете да го замените за по-добра резервна валута, ако еврото поради някакви причини отслабне. Имате паричен суверенитет. Когато минете на еврото, ще сте в капан. Никога няма да можете да се измъкнете.
Но правителството гарантира, че обменният курс на българския лев е фиксиран към еврото и ще остане фиксиран към еврото по време на преговорите и на преходния период. Тогава къде има опасност от спекулации, които да променят курса? И какви последствия виждате? Като видите коментарите на финансовия министър Горанов, както и промените на госпожа Стоянова, е ясно, че българското правителство е решило да вкара България в чакалнята на еврозоната. Решили са го по много потаен начин, в пълен мрак. Промените на Стоянова бяха прияти без българското общество да знае каквото и да било по въпроса, както често се случва в България. Какво възнамеряват да правят? Разбира се, казват, че няма да променят обменния курс преди да влязат в чакалнята, но щом влязат в чакалнята, е ясно, че ще действат приетите правила, които позволяват 15% колебания от фиксирания курс на лева към еврото. Ето тук ще се появи спекулацията. Щом влезете в чакалнята, ще се породи нестабилност и спекулация, защото българското правителство вече е решило, без да пита народа, че ще подкрепи този текст. Не беше така в Литва, нито в Естония. Говорих с колегите в Литва и казаха, че е най-опасното и неразумно нещо да се влезе в чакалнята и въобще да се обсъжда или помисли да се променя обменния курс. И Литва и Естония имаха валутен борд. Те влязоха и дори не са обсъждали смяната на обменния курс. Нито дума по въпроса. Но не е така при България. България има скрит кос, а именно обезценяване. Ще има много спекулации, щом влезете в чакалнята. Може ли пример? Представете си господин Петров, средностатистически българин от Своги, с спестени 10 000 лева в банката. Какво ще се случи с спестяванията му след смяната по вашия сценарий? Добре, господин Петров в момента има 10 000 лева, което е около 5110 евро. Влизате в чакалнята, обменният курс започва да се колебае. България се съгласява на 15% девалвация и спестяванията на горкия господин Петров ще се свият от 5110 евро на 4345 евро. Господин Петров ще загуби 765 евро и българското правителство ще ореже с 15% спестяванията на горкия господин Петров. А можем ли да направим като Дания? Да имаме възможност да изоставим еврото и да минем към друга валута, ако усетим проблем? Не. По принцип не можете да го направите, защото Дания и Обединеното кралство имаха договорености за неучастие. България няма такива. На практика можете да направите като Швеция. Те няма да влязат в чакалнята, нямат намерение да го правят, защото отказват да променят закона за Риксбанк. Отказват да правят това, което направи Стоянова с внесените промени. Тоест, те няма да бъдат допуснати до чакалнята, точно както искат. Шведите никога не биха променили закона за Централната си банка без национално допитване. Това трябва да се направи и в България. Трябва да върнат и отхвърлят промените на Стоянова и да се организира референдум, ако има някаква промяна в закона за Българската народна банка, който да трябва да бъде с квалифицирано мнозинство. 67% от българското население да одобрява всяка промяна в този закон. Можете на практика да направите точно като Швеция и никога да не влезете. Шведите никога няма да влязат. Сериозно ли казвате това за референдума, професоре? Наистина ли мислите, че референдума е решение в случая? Спомнете си Брекзит. Темите, които разделят обществото на две противоположни мнения. Трябва ли изобщо да се решава с референдуми? Прозрачен референдум не би ли бил по-предпочитан, отколкото тайните промени на Стоянова да бъдат прияти в пълен мрак от българските политици с крадливите им ръчички? Нелепо е. Това не е демокрация. Така работи демокрацията в България. Много мътна и съмнителна работа. Предлагам да правите нещата като шведите, където има открита демократична система.